Здравейте, приятели от Пловдив! Готови ли сте за невероятни факти за Вселената, октоподите и пчелите? Аз, като бях малък, много щях да се радвам да ги знам. Знаете ли, че звездите във Вселената са много, ама много повече от песъчинките по всички плажове на Земята? Представете си, около 200 милиарда трилиона звезди, а песъчинките са само 70 квадрилиона. Не е за вярване, нали? Хайде сега да поговорим за октоподите. Тези чудати създания имат 3 сърца и синя кръв. 2 от сърцата им изпомпват кръв към хрилете, а третото към останалата част от тялото. И ето още нещо интересно. Когато плуват, те спират за малко сърцето, което изпомпва кръв към тялото им. И накрая, но не на последно място, пчелите. Тези малки насекоми могат да усещат електрически полета. Използват тази си суперсила, за да разберат дали някоя пчела е посетила цветето преди тях. Това е начин да се пести време и енергия. Не спирайте да бъдете любопитни, приятели. Светът е пълен с чудеса.